Йоня се обажда и ти не искаш. Е, сега. Не да режа. Ами скочи върху него, бе. Готово. Мале, мале. Бахме мамата, тя толкова. Така ще стане. Айде стига вече да е. Качалка такава. Така не става. Само краката трябваше. Чакай, може да ще го трябва. Не, аз си мисля, че трябва да има по-голяма това. Е, къде? Да почистим оръжието. Оръжието на убийството. Там няма. Абе, тук долу? Не. Къде? Няма. Айде си снимава вече, де. Кариньо, какво търсиш? На майка ти. Търса. Баба Дира. Баба ти е в хола. Да, това по-грана не става. Не става. Това за кекса. С кекса ще стане. Ще стане ми. Па май ще е там. О. Аз стига де. Не, така не се седи. Как бе? Ето бе. Ма няма да се опече така. Трябва да му резнем крилата, май. Е, така го стави с краката навънка. Ето готово. Не, трябва да е наобратно. Да, защото да се спаси. Готово. Бре, изхвърли едната кълка и го дай на това чудовище, то ще го взеде. Сега ги направим да се обичат. Супер. А? Ще има кекс. И така. Не, обратното беше по-хубаво. По-хубаво ли? Да. Добре. Ще има кекс. Ето така, тази поза е номер 1. Добре, що си ги разкачила толкова? Ами, как иначе да няма разбера тебе? Така мисля, че е добре. Добре, айде. Айде така ще ги печем. Спирай вече. Стига де! Дай бират.